Здравейте, гледате Лице в лице. Знаете, днес ви анонсирахме интервю с вътрешния министър Емил Дечев. Но тъй като в момента в парламента продължава неговото изслушване, той ще ни гостува в понеделник. Така че имам едно непланирано отсъствие и едно планирано присъствие. Тук е професор Иво Христов. Здравейте. Здравейте. Дайте обяснение за войната в Иран, която започна Тръмп, както и Израел, разбира се, се присъедини към него. Какво е заради петрола, заради ядрения арсенал, за демокрацията? Кое е обяснението? Всичко това е много друго. Но това са външните само така ефекти, външните причини. Основното са две. Тук има два компонента. Един е на пръв поглед малък, но той определящ, това е Израел. За Израел войната срещу Иран е въпрос на екзистенциално оцеляване. Тъй като Иран е единствената държава в Близкия изток, която може да унищожи Израел. Така е записано и в Конституцията, разбира. Не, това какво пише в Конституцията няма никакво значение. Въпросът е, че те реално разполагат или са близко до това да разполагат с оръжие, което действително може да унищожи Израел. От гледна точка на Съединените щати, ще го кажа директно, това е война срещу Китай и Русия. Иран е просто важна подцел в този сблъсък. Вижте, намираме се в една много специфична ситуация. Тази специфична ситуация се изразява в това, че залязощия хегемон в лицето на Съединените щати се опитва да обърне, така да се каже, ревърса на историята. Тоест, има два вида хегемони. Едните, които се примиряват с факта, че в средносрочна или дългосрочна перспектива, или пък краткосрочна, те отиват в улия на историята. А други, които се съпротивляват и смятат, че могат да обърнат историята. Съединените щати са вторите. Те смятат, че имат ресурса, възможностите не просто да спрат своя срив, но и да го обърнат. Това минава през две базови условия. Първото условие, разбира се, е да постигнат смазващо научно-техническо и военно превъзходство на своите конкуренти, разбирате Китай основно. И от друга страна да сложат пръст в колелата на Китай, за да не може той да достигне до ниво, в което да заплашва хегемонията на Съединените щати. Тази война е елемент от тази втората стратегия. Да кажа, тази война е елемент? Да, точно така. Погледнете на картите, ще видите, че Иран е това, което е, да речем, Германия за Европа или България за Балканите. Средната земя. Тя е най-важната от гледна точка на контрол върху комуникации и оттам геостратегически възможности. Който контролира Иран, той контролира два гигантски коридора, които са изключително важни. Това е коридора Север-Юг. Това е огромното желание на Русия да излезе на топло море, на Индийския океан, където руският войник да измие бутушите си, както каже Жириновски в една книга. И от друга страна, това е коридора изток-запад или запад-изток, както искате да го наречете. Този смисъл, който контролира Иран, той може да създаде гигантски проблеми веднага на двата други, както ги наричат в американската доктрина, страни ревизионисти. Падането на Иран означава директно, че Русия е заплашена по три направления. Кавказското, Каспийското и Централна Азия. Това е това, което се нарича незащитената, така се каже, стомах на Русия. От юг, през Казахстан или през Кавказ или през Каспия. От друга страна, това означава обкружаване на Русия от юг. От друга страна, падането на Иран и монтирането там, да речем, на проамерикански режим означава излизане в тил на Китай през Синьцзяно-Уйгурския автономен район, обкръжаването на Китай по суша и пресичането на онзи проект, който е известен като един пояс, един път. Тоест, достъпа на Китай, неговата развива дълги години, неговата така наречена континентална стратегия, която да избегне обкръжаването на Китай по море, което в момента Съединените щати осъществяват. Следователно, залога в тая война е гигантски. За Израел то е неговото съществуване, за Съединените щати това е техния статус на суперсила. Смятате ли, че вие казахте, оставете това, но така или иначе е записано в Конституцията, унищожението на Израел. Мислите ли, че Иран в някакъв период е мислил сериозно за това или ще направи това? Да тръгне да унищожава Израел? Не мисля. Мисля, че това е пропаганда. И от двете страни. От гледна точка на Иран, за да може да мобилизира своите поддръжници, така наречената ос на съпротивата, както те я наричат, шиитската дъга или както там я наричате, по двете направления. Горе през Ирак и през Сирия и през Ливан и от юг през, разбира се, хутите в Йемен. Тоест тук има много важен елемент за мобилизация на шиитската ислямска улица. От гледна точка на Израел, разбира се, това е това, което вече ви казах, че Иран е това, което е голяма, мощна,
страна с гигантски ресурс, И с гигантски възможности и вражеска. Извинявайте, че ще кажа нещо, което няма да се хареса на много хора, но това не е арабска държава. Това е империя. Това е империя. Това е цивилизация на 5000 години. Това е дълга държавна традиция. Това е изключително интелигентен и умен народ. И общо заето Израел се дава сметка, че има две държави в Близкия изток, които са в състояние да го унищожат теоретично. Едната е Турция, другата е Иран. Следователно, битката е кой кого. Най-вероятно още повече те говорят персийски, макар че те наистина са съвсем различни хора, за различна нация. Сега, знаете ли, самия Иран... Фарси всъщност е езика, който говорят, не арабски. Не, те нямат нищо общо с арабите. Именно. Даже това, което се нарича голяма ислямска култура, тя всъщност е персийска ислямска култура и тя нейният културен ареал от източна надолу до устието на Ганг и до Централна Азия. В Тадж Махал в Индия. Типично персийско творение. Аз гледах, между другото, и наистина съм се възхищавала на тези млади хора, които излизаха през годините периодично да протестират срещу аятоласите и за свобода и икономически. Виждах им лицата и осъзнавах колко смелост се изисква в тази наистина ислямска диктатура да излезеш срещу режима. Тези хора изглеждаха невероятно. Много стара култура с изключителен ресурс. Сега, от гледна точка на... Но това е последното нещо, което вълнува геополитическите фактори. Безспорно. Ние го отбелязахме. Там има просто цинична употреба. Как се развиват в момента нещата? Съединените щати са изправени пред три алтернативи в момента. На 12-ти, ако не се лъжи, или 13-ти ден от началото на войната. В теорията на Блицкрига, грубо казано, има три условни дати, които определят успеха или неуспеха на Блицкрига. Третия ден, 10-тия ден, 90-тия ден. Ако на третия ден... Тръмп обяви, че е свършила войната. Говорим сериозни неща. Говорим, ама аз цитирам Тръмп, човека, който започва. Говорим сериозни неща, затова няма да коментираме Тръмп. Третия ден беше пропуснат, макар че на пръв поглед Съединените щати са постигнали всички тактически цели на войната. 5000, не знам колко си цели, са унищожени. 2000 цели мисля, че са унищожени израелските военно-въздушни сили и така нататък. Но резултатът не е какво си унищожил технически, а дали си постигнал победа. Какво означава победа в тая война? Какво? Победа в тая война означава да демонтирате режима, на, както ви казахте, на аятоласите в Техеран и да сложите проамерикански марионетен такъв. То ще бъде опаковано в приказки за победа на демокрацията и други такива неща. 5 пари не дават за това. Истината е геополитическата, която вие казах, и тя е сурова и тя няма никаква връзка с никакви идеологически финтифлюшки. Това няма да се случи. Подцениха страната, подцениха ресурса, подцениха волята и за съпротива, подцениха организацията и интелигентността на иранците. За воденето на този тип война асиметрична, колкото и да е странно. Поради тази причина третия ден и 10-тия ден вече са пропуснати, а победа няма. Остава 90-тия ден. Какъв е шанса? Какви са залозите, които Иран използва? Ако Тръмп се опитват просто да взриви страната, говоря за Иран, то иранците правят точно обратно. Те се опитват да взривят световната икономика и да накарат всички световни икономически фактори да окажат натиск върху Съединените щати. Те я взривяват вече през Ормузския проток и през това, че днес Тръмп обяви, че вдига санкциите срещу руския петрол с известни условности за 30 За Америка залога е много по-голям от формално иранската случка. Защо? Между другото, една кървава война. Ако Америка в момента се опита под някакъв благовиден предлог да излезе от войната, като обяви победа, пропагандата винаги може да поднесе на не особено интелигентната популация това като победа. Това означава, че Америка губи лице. Огромна част от това, което се явява нейна клиентела, което мило се нарича съюзници, ще види, че всъщност хегемона не е в състояние да осъществи най-важното, да се грижи за своята клиентела. Справка, арабските монархии в залива. Доколкото разбрах, само в Обединените арабски емирства запасите от прясна вода и храна са за 2 седмици. Ако тези ударят обезсолителните инсталации, нещата ще станат драматични. Следователно, оказа се, че Америка не може да изпълнява най-важната функция на един хегемон – да пази своята клиентела в района. Ако това се случи, ако Съединените щати излезат под някакъв претекст от конфликта в момента, това ще бъде изключително тежък удар върху техния престиж. Това не е просто излизане от, да речем, война като в Афганистан. Това е всъщност оная точка на бифуркация, в която може да се проучи дали хегемона още може да използваме това тъповато клише да проектира сила, безусловно или не. А дали може да се върне синдрома Виетнам у американци? Войната е крайно непопулярна в Съединените щати. Американците не разбират какво правят американците тук, на това място, което се вижда на картата. Така че
втория залог, който, разбира се, за света е без значение, но за Тръмп и за неговата партия е от огромно значение. Това, и междинни избори. Да, ако това се затегне, ако този конфликт се затегне, това ще рефлектира върху междинните избори. Това означава разгром на републиканската партия на есен, ако тази война продължи да носи трупове или пък имиджови щети за Съединените щати. И не само имиджови. Те започнаха някои пробиви в много строги републикански места. Така че и третото, това означава, че опита за контраофанзива на хегемона, това, което ви казах в началото на нашия разговор, а именно, че той може да обърне тренда и да покаже, че всъщност той не е залязващ хегемон, а хегемон, който отново се възкачва и ще проектира своята воля върху всички останали, демонстрирайки смазващо военно-техническо превъзходство, не се е осъществила. Дали ще се случи, ще видим. А това, което направи българския парламент, това е препратка към отвъд океана, да задължи служебното правителство да внесе за ратификация в българския парламент частната инициатива на Тръмп, така наречения борд за мир. Как се вписва в геополитическото място на страната ни? Като подлагане на диня на кора на своя политически български противник вътре. От една страна, всички знаем, че българските политически фактори, като всяка една колониална администрация, са разчекнати в момента. Да не си на тяхно място. Трябва да се харесат едновременно на два центъра на силата, които не могат да се дишат в момента. Единият се казва Брюксел, другия Вашингтон. Когато интересите на едините и на други са коренно противоположни, то съдбата на слугата е тази, за която вие ми описахте, тези радени вълнения, за които ми говорите. Чакайте, вие казвате, че партията, която е дала най-много депутати в Европейския парламент, ГЕРБ, заедно с ИТН и с партията на Пеевски, всъщност работят срещу Брюксел? Така ли е? Те много добре знаят, че няма да получат така ратификация, че цялата тая каскада от игриви финтифлюшки ще го депозират в станцията на кривите дърва, да използвам този хубав израз на едно време на Пенчо Славейков по отношение на втората камера на парламента. В случая това е Българския конституционен съд. И там ще отлежи, докато се промени хавата, да използвам израза на нашите турски комшии, т.е. да се промени политическата конюнктура и да видим на къде ще се задвижат нещата. Тоест, това е жест от една страна да се харесаме на хегемона във Вашингтон и същевременно да не дразним тия в Брюксел. А усещате ли разочарование, не само да речем в част от американското общество, в част от европейските партньори, но аз гледам и българското Тръмп общество, което беше толкова воодушевено. Сега не виждам реакции. Да, защото беше ясно, че това е изключително тежък удар върху цялото движение МАГА. Не те забравя, че един такъв човек, който беше едва ли не икона, като Такър Карлсън, се изказа изключително отрицателно, рязко отрицателно за тази авантюра, която се случва в Средния изток в момента. Аз лично мисля, че нямаше как да го кажа, по-дипломатично, по-неумел сценарий, по който Америка да можеше да проектира своето могъщество в момента. Но те се подлъгаха по нещо, което им се случи много лесно. Венецуелския казус, убийството на наркобарона в Мексико и решиха, че както може да се елиминират разни, общо взето задния двор на Съединените щати, каквото е Латинска Америка, по същия начин вие може да проектирате силата, да използваме пак това клише, в старата Евразия. Тук тия номера не вървят. И нещата ще продължат по начин, по който очевидно не е предвиден. Добре, с Венецуела някак си им се получи. Венецуела се получи, защото някак. То е ясно как. Те просто си напазаруваха венецуелски елит, който предаде техния президент. Точно същите хора вече са част от срещу стария президент. Да. Някак си им се получава и на други места, както казвате за наркобарона в Мексико. Да, но какво ще им се получи в Куба? Защото те заплашват и с Куба да се започне нещо. Те оправиха нещата в Иран, за това ще оправят и Куба. Но вие знаете за тези закани, вие знаете за напрежението там в Карибския басейн. Знаем и за Исландия. Това щях да попитам. Да. Къде остават тези други геостратегически цели на американците в този контекст? Всичко в момента попада в сянката на иранския вулкан. Ако в Иран е място, което е затрило не една империя. Ако някой беше добре се информирал от историята, но както знаете, един от проблемите на сегашни управляващи елит в Съединените щати е, че те са слабо грамотни исторически. И не ги интересува. Общо заето, за разлика от друг
американски елит. Давам ви пример само с един такъв човек като Ал Гор, да речем, който, когато беше жив, можеше да даде много добри исторически съвети точно за този регион. Но те не се интересуват това. Те смятат, че самия гол факт, че те разполагат с картечница максимум на туземците нямат, е достатъчно основание, за да правят каквото си искат. Макар че чета в техни медии, в британски медии, че арсенала доста е намалял. Че сега те са безкрайно добре въоръжени, безспорно. Арсеналът е намалял на високоточното оръжие, но тъй като те се твърди, че са унищожили ПВО-то на Иран, което ние не знам, защото и аз, и вие, нито един от нас, извън хората, които са долу на терен, нямаме обективна информация какво собствено става там. Ние нямаме тази информация. Но се твърди, че те са изразходвали или са на път да изразходват високоточните си оръжия, но тъй като те са подавили ПВО-то на Иран, от тук нататък те могат да използват, грубо казвам, конвенционалното бомбено и ракетно въоръжение, т.е. не високоточното, и могат да нанасят удари долу-горе със същия ефект, тъй като няма ПВО, което да ги поразява. Те правят каквото си искат в небето на Иран, поне на този етап. Сега тук, как да кажа, човек се чувства... Както се знае, нормалният човек е срещу войната, срещу смъртта. Ние сме пацифисти. Да. Така, мнозинството хора, според мен. От друга страна, обаче, съществува една страна, като Иран, която се управлява с ислямска диктатура, която, знаете как се отнася с хората, които са по-свободолюбиви. Това е затвор, това са унищожаване, това са публични екзекуции. Защо не бомбардират Саудитска Арабия тогава? Току-що ми изброихте черти на такава страна. Освен това, сега щях да допълня, тя е записала, че трябва да бъде унищожена една друга държава, нейна съседка, говоря за Израел. И това е записано, това е ясно. Това не е основание за война, вие много добре знаете. Добре, не е основание за война, но какво ще се остави да правят каквото искат? Да се снабдяват с ядрени оръжия, да стигат до някакво ниво, което вече става неконтролируемо. В кой международен правен документ е забранено някой да се въоръжава с ядрено оръжие? Имаше споразумение, което, знаете, беше разтрогано. Значи в случая не ставаше въпрос за ядрено оръжие, ставаше въпрос за използването на ядрена енергия за мирни цели. Няма такава забрана, юридически. Разбира се, всеки технически грамотен човек ще ви каже, че е относително лесно, след като сте добили така наречения мирен уран, да използвате също и създаването на атомни бомби. Това действително е така. Всичките тези аргументи, които ми казаха, могат да се приложат за една дозина други държави. Тях не виждам да ги бомбардират. Кучи син, но наш кучи син. Нали така беше? Добре, но Израел и американците и САЩ са изключително съюзници. Тоест Израел се чувства, те защитават своя съюзник. Израел се чувства застрашен. Да, така е. Ако трябва да бъдем още повече Иран финансира част от терористичните групировки, които правят непрекъснато провокации спрямо Израел. Вие знаете много добре, че това не е основание за война, тъй като цялата тази операция е в директно противоречие с всяко международно право. Всеки много добре го знае. Когато руснаците направиха същото в Украйна, знаете резултата. Истеричен до сега. И сега наистина към финала на нашия разговор, какво се случва с другата война, която също е... Изпадна от, както виждате, от дневния ред и от новините. За жалост, защото там умират също хора. Да. Там но те са славяни и в този смисъл не е толкова важно. Това е мейнстрим. Не се шегувайте. Аз не се шегувам, аз ви казвам какво те си мислят. Там умират хора, руснаци и украинци. Да, точно така. Нашия живот за тези не струва 5 пари. Така че много по-важно е какво се случва в Близкия изток, защото, както виждате от Близкия изток, който контролира Близкия изток и Средния изток, той контролира най-важното. Артерията на съвременната индустриална цивилизация – нефта. В момента Съединените щати през тази операция, освен геополитическите проекти, за които ви казах, атака срещу Китай и Русия, разбира се, има нещо много важно. Държат в шах два гигантски региона, които могат да бъдат реални или потенциални конкуренти. Европа, Европейския съюз, който изключително умно в кавички първо си преряза руските суровинни източници, а сега с любезното съдействие на американските съюзници преряза и своите източници на нефт и газ от Близки изток. Искам да попитам с какво точно ще се снабдяват. Обяснявам ви веднага. С американски нефт и на американски газ. На цени, които Америка им каже. Европа е поставена на колене буквално, поради изключително компетентното си ръководство. И разбира се, втория гигантски район, това е Средния и Далечния изток. Визирам Индия, един от най-големите потребители на нефт и газ от Иран и от Персийския залив. И разбира се Китай, Япония и Корея. Дали толкова страшно? Сега се сещам една аналогия да направя. Когато започнаха американците да се справят с Венецуела, казаха сега ще видите в Китай какво ще настане, тъй като те за там изнасят... Нищо няма да стане. И нищо не стана. Това ще да, първо Китай е постигнал висока степен на самодостатъчност с други енергийни източници. Това е страната, която строи и въвежда в експлоатация най-много ядрени електроцентрали, което е реалното бъдеще на енергетиката в света, а не някакви зелени глупости. Второ,
което е много по-важно, обаче, ако не се лъжа, над 40% от петрола на Иран се доставяше за Китай. Но ако пак не се лъжа, само в общия микс енергиен на Китай, иранския петрол е само някъде около процент и половина до 2%. Тоест това не е чак толкова драматично. По-драматичното е, че Китай първо бива стратегически обкръжаван и второ бива прекъснати неговия опит да извърши байпас на ограниченията чрез така наречения проект един пояс един път и излизането на оперативен простор в две направления – към Европа и към Африка. Сега Където Китай има гигантски инвестиции. Към финала на нашия разговор разбрах, чакаме 90-я ден за войната в Близки изток. Дано много по-рано някак да приключат нещата. Искрено ми се иска, защото това е чудовищна история. Обаче, онази война минаха и войната на Русия срещу Украйна. Да. Мина и третия, мина и 9-я ден, мина и 90-я ден. Какво чакаме? Какво ще се случи там? Нищо не може да се случи, защото едната страна има ядрено оръжие, другата няма. Самичка си ги унищожи, нека да признаем, съгласно преговорите, които бяха. Второто нещо, което трябва да бъде казано ясно, това ще се реши в силовия триъгълник Русия, Съединените щати и Китай. Кога? Кога очаквате? Това е чудовищно продължение на тази агресия. Знаете ли, най-опасното в сегашната ситуация кое е? Има един триъгълен силов, който определя геополитиката в нашето настояще. Това е Америка, Русия и Китай. Каква е драмата? Америка е всъщност хегемон, който вече няма силата, но има желанието да наложи своята воля върху другите два върха на триъгълника. Проблема на другите два върха на триъгълника е, че един има желание, но няма още възможността да го направи. Това е Китай. А другия вече няма желание да бъде хегемон, но от друга страна си още има силата да блокира другите два. В това преплитане силово, единственото разрешение е Гордиевия меч. Не дай се Боже, казва се война, глобална. Благодаря ви за този анализ. Не искам и да си го помислям. След рекламите продължава Лице в лице.